Здравейте! Тук сме по България. Преди малко беше евента, но не се сетих да снимам на него. И за малко да бия на Форце, на Форс. Форс, обаче да бъда четвърти. Ако няма награда за четвърти. Сандо не можа да ми там лобирането едва му мина. Не така, Сандо. Майка ти да иба. Така. Тук е и Мартинчо, обаче той не може да влезе в това. Не е ли днеска събота? Така, колко е Сандо? Да говориш, Чуй бе, че и по-мазан. Отварите за невидимост са готови. Пъгна са, мислех, че не съм на база, обаче съм дачи. Ти макао. Не съм умнал, съм тренал никъде, това е първият, който падал. Първият път, когато падаш и почва поредица. Това в YouTube ще го качваш, бе, Манго. Ти мой го качиш, бат. За какво го правиш? Не бе, нали? Да, ама ти не беше там, когато той го направи. Позна един лидер и той е взел. Майка му лева. Да му гръмне майката. Биг Мастер, долу в дупката. Аре да вземем една от гърмяща отрова, бати, като се съберат всичките и айде. Невидими, ние метаме. И ти взимаш една за демейдж, аз една за отрова и айде. С отвара за сила. Значи пиеме една отвара за невидимост, една отвара за сила, метаме им една зараза, метаме им една с раняване и готово. Само ако ми кажеш как беше пътя пак. Добре, господи, знам, че ме мразиш, обаче това вече става... На лавата ли си? Ти изкочи ли го вече, бе? Не съм. Хубаво. Добре, аз такова подявам, малко по-зирам много пъти. И така, тук сме. Сандо Темън минава. О! Добре, Сандо, браво, много си добър. Сандо Тъмън падна на лавата и му се присмиваме. Да.
Тама мина лабиринта, за първи път през живота ви и какво направи падна в лавата после да падне. Сандъл всички после притеженията, съжалявам. Нищо съм бил. Але сега вече стана господи много... О, ай, хочу се... Сега. Да ми помогне. Добре. Как? Ой. Аре бе, таман ще скачаме, ще го скачаме, ще се качаме. Знаеш ли лабиринта? Абе, Какво бе? знаеш ли лабиринта? Сега ще го мине так. Чакам с нови после. И моите си още. Виждам се. Няма да имам огнени отвари, сега защото магмения крем ни е на свършване. Между другото, днеска за 32 диаманта купих една пламенна пръчка. Колко е? Половин стак. Това е една пламенна пръчка за 32 диамант ли мислиш, че съм взел? А да не съм откачен. Малко. Не си качен. Абе, човек, гледай, бе! Поредих един да ми събере малко барут тази вечер. Да, видях, че не мога да скочим, защото... Сега да ме напълни с храничка. Съжалявам, изгорях с един стак. И повече храна май нямам. Моля те, не, аз съм добра момче. Сега ще дойда, моля ти се ме нарави. Аз щях да умра, Бати жегът. О, да е. Ето Ивански ще ми събира барут. Спирам клипа, защото ще е много филмът и това е вече от мен. Тези цяло Да ви еба майката ви бокс. Аз ще го